Това съобщение е за всички мъже и момчета, които живеят на семейни начала с приятелките си или пък са женени. Ако попаднете в ситуация ти да се събудиш и жена ти да е станала преди тебе, да си направила закуска само на нея и като я видиш, че хапа, да я питаш за тебе дали има закуска. Или да й кажеш да ти направи на тебе закуска. И тя да ти каже, не само на мен съм се направила, ти си направи, ако искаш. Директно я изхвърляш от къщи или я изчакваш да се замине за работа и изкарваш целия багаж от къщата. Тя е най-добре. Не искаш проблеми за напред. Peace!